ще успее ли Кристиано Роналдо да направи рекорд? Ако смятате, че ще успее, просто харесате видеото и също се абонирайте за канала, ако ще не сте го направили. Това ми е нова поредица в канала. Ако искате още, просто пишете в коментарите. А сега да започваме с клипа. Така хора, за 29 минути успеем да изкараме вечерен картона, което това наистина е много добре. Наистина много добра новина. И Роналдо е максът на 99 оверал. Както видяхте в съглавието. Тъй на всяко по време имаме цели 5 минути. И ще се опитаме да направим рекорд с Кристиано Роналдо. Надявам се да успеем поне първата част да направим повече. Само че има един проблем, не знам къде е Роналдо. Коста става игра, бе? Роналдо. Обаче искам по-нещо. Това искам това! Добре! Добър опит. Не е зле, не беше за този опит на Кристиано Роналдо, страхотен ми беше това жълто. Защото почти цяло по време от нея да искам като не са напълно са не върх. Ще ми бъдем Роналдо! Отново не успява. Трябва поне да се опитаме да я тупаме тая топка, за да можем да направим някакъв рекорд. Къде е Роналдо? Ще помня едно място. Роналдо! Не успя. Отново не успява. Роналдо се похлъзва. Мисля, че първата част няма да бъде няма да бъде успешна. Може би втората част ще видиме. Ако искате още такива предизвикателства, просто се абонирайте. Или там пишете в коментарите. Роналдо за топка, Роналдо за топка. Роналдо! Защо подявите Роналдо я праща на високо? Роналдо не може да натисне топката надолу. Много нагоре е бил Роналдо. Странно как не може да я вкара. Все пак това е Роналдо. Роналдо за... Роналдо. Последен шанс. Роналдо! Не. Без отказано се представя зре. Последен шанс. Роналдо. Гол! Окей, вкарахме гол. Макар в края на първата част вкарахме гол. Нека да видим силата на Роналдо. Че май беше тук. Не е тук. 125 км в час. Окей, страхотно. Добре. Това поне вкарахме гол. И мисля, че това ще бъде единствен гол за това полувреме. Или не, всъщност ще имаме шанс за още един гол. Роналдо! Шанс. Не. Какво се прави? Вкарахме явно само един гол. 124 км в час мисля, че беше неговия удар. Но нека да видим втората част какво ще направи Роналдо. Много слаба първа част за Роналдо. Нека да видим какво ще направи Кристиано Роналдо. Нека пробваме така. Това не знам какво беше. Какво направи тук Роналдо. Много такъв тъп удар. Много. Ева насам. Трябва по нещо. Роналдо! Тупкане! Ето точно че ни трябва. Трябва ни тупкане. Трябва да я тупне тая тупка на земята. Къде е Роналдо? Роналдо. Защо Роналдо е там? Какво прави Роналдо там? Медиите си. Ела насам, Роналдо. Роналдо. Я помня също. Роналдо! Май, той беше близо. Беше на няколко милиметра от вратата. Ето ни тупка ни трябва. Ето и точно ни трябва. Айде бе. Къде отива Роналдо бе? Роналдо, ела насам бе. Аз съм сигурен. Какво става Роналдо? Ела бе. Роналдо, какво прави вътре бе? Роналдо! Не. Но нека да пробваме сега. Тама да пробваме Олов удар. Ето Роналдо. Маркиране.
Май беше някъде тук. Нека да видим сега. Роналдо. Залко. Роналдо. Къде съм, Роналдо? Роналдо! Абсурд. Не знам дали тук силните удари са по-трудни от предните игри. Не знам, те са по-трудни. Шанс! Как тая топка я отрази вратаря? 10 удари и накрая вратаря я отрази. Интересно как. Роналдо. Роналдо! Рикошет. Стига, бе. Колко да направихме накрая, сериозно май няма вкаме повече гол. Айде, Роналдо, къде? Айде, Роналдо, бе. Ела да съм. Роналдо. Роналдо, какво правиш? Роналдо! Той тупка не беше гол, ама обаче не е достатъчно. Не трябваше да бъде малко настрани от вратаря, че да влезе. Я помня с неговия крак. Левия крак! Роналдо! Шанс, никакъв шанс. Явно ще разчитаме само на един гол. Шанс. Роналдо. Ето Роналдо. Роналдо! Между другото си помислих, че това е гол. Помислих си, че това е вътре в вратата, между другото. Но явно не. Явно съм се объркал нещо. Шанс. Обаче не спомня да взем топката. Къде е Роналдо? Ето Роналдо. Роналдо! Защо Роналдо пак бил във вратаря? С трети път бил във вратаря. Нека помня нещо. Роналдо! Пак, какво прави този вратар, бе? Ушна бегина. Роналдо! Край. Нищо. Тама да пробваме полеме Ъгов. Брозович ще бе. Трябва малко врал, да. Ето го Роналдо. Маркиране. Нека да намерим Роналдо. Брозович. Какво беше това? Какво подявайте беше това? Какво прави нашия съотворник? Как не е се тази топка е мой? Какво беше той да му се не зле, бе? Ами обаче усъм да помня те. Роналдо! Не. Върши. Бе, къде е Роналдо, бе? Края на матча на жил. Само да няма за са. Добре, Роналдо. Председете се да беше това гол. Сериозно не можем да вкараме поне втори гол. Това просто за мен е една тъпче. Роналдо. Айде за топката, бе. Не би. Шанс. Роналдо! Какво току-що видях? Какво видях току-що? Не знам какво беше това. Просто не знам какво беше това. Имаме още малко време. Роналдо! Не може. Роналдо не може да натисне по-надолу. Много високи ги бие. Просто май ударите тук са по-такива трудни. Роналдо! Защо подявайте Роналдо ги би на високо? Какво прави Роналдо? Да, имаме още малко. Само по-нещо. Имаме време. Да, имаме време. Роналдо! Май, той трябваше да влезе. Ти беше друго. Бе, търсим Роналдо. Добре. Само моят тия, че не се спъчка. Както стана при малко. Роналдо. Къде е подаля, бе? Мисля, че ако направи тъй. Роналдо! Не! Никак шанс. Добре. Ще пробвам от другата страна. Само, че малко по-нататък трябва да отида. Че да се получи. Мисля, че тук стига май. Не съм сигурен да ще стигне. Роналдо. Стига, бе. Той беше между
Имаме 3 минути, нямаме много време. Ладно. Роналдо! Не. Не. Просто никакъв шанс. Не знам защо не опе. Всичко му е на максимум и накрая не става нищо. Много шанс. Последен шанс. Ладно. Не, много. Какво беше? Нищо, таман за Ългов. Таман за последен удар за този епизод. Ето го, маркираме го. Извън на добавеното време сме 94-та минута. Роналдо. Шанс. Съдийска сигнал го чуваме, да. Слабо. Доста интересно се получи първи епизод. Само един гол сме вкарали. Но иначе, интересно е, че сме на бегинър на най-ниската стойност и вратара прави великолепни спасение. При положение, че играем със слаб отбор. И тя не знам защо, а Роналдо е 99 потенциал и пак не вкара. Всичко ме на макс и не вкара. Не мога да разбера защо не става. Момчета и момичета, надявам се да ви харесало. Да, първият епизод на тази поредица не беше особено най-добрия, но се надявам оттам насетне останалите поредици с други футболисти да бъде още по-добре и да вкараме още повече голове. Само един единствен гол, който беше 124 км в час, ако не се лъжа. Не знам, много слабо имам чувство, че ударите са по-така трудни, отколкото предните FIFA игри. Надявам се пак да ви харесал, ако е така, просто знаете, абонирайте се за канала и също ставите палчен горе и ударите камбанката, за да получавате известия, когато кача на ново видео. Благодаря, че гледате и ще се видим в следващото видео. И от мен чао и бъдете живи и здрави!